Здравейте, приятели! Аз си се мотам тук вкъщи така и се замисли и викам, бе, защо като се събираме хубава компания, правиме готини работи и не ви пусна да чуете един хубав канон в изпълнение на Мирослава Кацарска и Верослава Кацарска. Ева найстван! Чичовите коне на байва пася, на байва паса, тутима, тютиливе на вида, я багана, зупайли бе босо. На байва паса, на далеко гледа, тутима, тютиливе на вида, я багана, зупайли бе босо. На далеко гледа,